Добър вечер, уважаеми зрители! Относно продължението на миналата тема за Starlink чиповете, ваксините, COVID-19 и какво предстои, искам да направя втора част. За Starlink, това е система от сателити, както миналия път поясних, но основната цел, поне това, което се съобщава за Starlink, е, че това са сателити на интернет, космически. Всъщност не са за поручване, но скритата идея е може би, че Starlink е всъщност прикритие за граждански, всъщност прикритие на военните, за да се представят пред хората като гражданска цел. Даже в една статия пише, че Мъск дава сателитите си за граждански наблюдения, за военни наблюдения. Тоест военните искат да се възползват от сателитите на Мъск. Интересното е, че не са 19, както миналия път казах, 19 се виждат от орбита, се виждат в небето. Всъщност са първоначално изстреляни 60, някой каза, че са 300. Според информацията в интернет има различни данни за това на каква височина е трябвало да бъдат разположени и така нататък, но са стигнали до консенсус да е до 550 км. А ще бъдат изстреляни, някъде пише 7-8 хиляди, някъде пише 12 хиляди, но със сигурност ще бъдат изстреляни и още. Даже на тяхно място ще има и още, които ще заменят тези, които вече са извън техния живот, тъй като имат кратък живот всеки един от тях, но постепенно ще бъдат замествани. Starlink над този 550 км, тази височина, този слой, който мисля да се направи, да обгражда Земята, ще има и други отгоре тях. Интересно, това са много сателити. Хиляди сателити от една и съща компания. В една статия пишеше, че Илон Мъск действа чрез други компании, които вече не съществуват, но това не го спира. В принцип всичко може да видиш в нета, но рядко истината. Рядко всъщност сърцевината, същността на това, което искат да кажат, което трябва да се каже. Интересното е, че всеки един от тези сателити има размер на една маса за ядене. Интересно е, защото голямо албедо, голяма отразителна повърхност имат, за да се вижда толкова добре от Земята, да се вижда като е ниво. Интересно, такъв голям обект, каква отразителна способност има. Това е даже панелите на космическата станция, които са на 400 км височина, трябва да имат, след като се осветяват от Слънцето, те са на такава височина, за да се видят, Слънцето ги огрява и затова се виждат, те са на такава височина, даже когато ги виждаме през нощта. Космическата станция е един вид сателит, голям сателит, вид сателити, въпреки че не е изстрелян наведнъж. И затова трябва да има доста голяма площ. А как се вижда от Земята? Вижда се.
а пък един такъв сателит е малко по-висок от станцията и с много по-малък размер, а също се вижда ярко. Интересно ми е дали скриват нещо от информацията, че са толкова за големината им. Интересно, сега се замислям. И военните. Ето военните. А миналия път казах за това, че ще сканират земята. Не знам за сканиране. Може би, предполагам, всичко е възможно. Военните да се намесят и до 2025 година да се изстрелят сателитите от 2024. Нямало е до сега такава компания, нито GPS, нито GLONASS, нито Галилео да имат толкова много сателити. Никой от тези компании не е имал толкова сателити, колкото възнамерява компанията на Елон Мъск. Това изглежда съмнително. Имат приличали на НЛО. Нищо чудно. Тези повечето обекти, които са особено студената война, тогава тръгва основно мълвата за НЛО. Най-много тогава тръгва. Най-вероятно това са секретни проекти. Пък и първите летящи чини, интересно, са конструирани в нацистска Германия. След това са пренесени чрез операция Кламер в Америка. Има и учени, които са и в Съветския съюз, който е издърпал към себе си. И нищо чудно, това са също секретни проекти. А това не е толкова секретен проект Starlink. Това се знае, това се пише. Но истинската му цел е друга, както споменах. За ваксините, когато нашия премиер Бойко Борисов каза, че за да има икономика, за да се възстанови икономиката, трябва да се бият ваксини. Това е... Какво говори? Много